позицията на политическа партия ГЕРБ за предстоящите събития, които са и течат. Знаете, че ежедневието е много динамично. Като първи акцент, който искам да засегна, това е позицията на политическа партия ГЕРБ относно протестите, справедливите протести на гражданите. И искам тук категорично да заявя, че политическа партия ГЕРБ няма намерение да яхва справедливия протест на българските граждани. Тези протести са срещу моралната деградация на това мнозинство, което наложи скандални личности в изпълнителната власт, с което урони престижа на Народното събрание като институция. Също така, настоящото правителство с неговите си действия, зад корисната си зависимост, която прилага ежедневно в своята работа, с назначаването на някакви мними експерти, да припомним случая Делян Пеевски, и продължението с министри, които бяха за по 2 часа, след това сменени, мисля, че също си изчерпаха доверието, ако това са и специалистите в това експертно правителство, означава, че те трябва да си подадат оставка. Знаете, че всячески се търси начин политическа партия ГЕРБ да бъде забъркана в всякаква провокация. Дори докато бяхме в пленарна зала, самото поведение на лидера на Атака, господин Сидеров, постоянно отправяше и неговото държание беше провокативно към много от нашите членове на парламентарната група. След като ние напуснахме парламента, в момента той прилага провокативните си действия спрямо мирно протестиращите граждани, което несъмнено ще донесе до ексцесии. Искам да кажа, че с напускането на парламента политическа партия ГЕРБ показа много ясно на българските граждани, кои са хората, които предадаха националния интерес и че ние няма да участваме в схемата на тройната коалиция БСП, ДПС и Атака. Нашето явяване в парламента зависи единствено от това кога ще бъде внесен законопроекта за обсъждане за изменения и допълнения за изборния кодекс. Може би знаете, че нашата парламентарна група е внесла законопроект, който е в съдържанието, е в 16 страници. Ако имате някакви въпроси към него, в последствие може да ги изясним. Нашето явяване зависи единствено от вкарването в дневния ред на парламента на този въпрос, защото това е дневния ред, който диктува улицата.